Добро утро! Добро утро! Отиваме към Каланджата. Времето е 7:53. Малко закъсняхме днес, но ще наваксаме. Хубаво време Времето днеска. е супер днес. Облачно. Перфектно за бягане. Няма да умрем от жега. Ще се видим на старта. Чао, чао! Една минута до старта на 42 км. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт и успех на всички! Бангаранга! Барай се поживо, поздравя с най-добро нищо време, очакваме ви! Тръгнахме трасето. Ето. Един много бързо изкачване. Почва от началото. Сега по-лекичко, да пустим сили. И после тръгваме. На 5 км. Продължаваме напред. Как си, Хриси? Много добре. Първо Взех състезание. едно гелче на старта. Така. Тихо. И продължаваме напред. Много красиво. Тук някакви. Ето е вземаме на поле. Стигаме първият пункт. Да, там. Диня, чакай. Много вкусна диня. Вкусно ли е? Направихме половината трасе. И сега май се връщаме наобратно към старта. И така, всичко върви нормално. Много сме добре. И, за съжаление, както прочетахте, стана неочакваното, за което най-много се притеснявах. 300 метра преди финала взех, че паднах и се премазах. И всъщност това видео го снимаме няколко седмици след в Каланджата, защото още страдах и не ми беше изобщо до видео. Да, не ми беше до видео да правим. А, И затова е снимано малко по-късно, за което се извиняваме на нашите Общо последователи. взето, на тези платформи, които чакай. бяха сложили за кълта и за цялата вода, която беше по трасето, на места не беше захванато с някакви там свински опашки. И Тошко пред мен стъпи на едната платформа, тя се подигна от другата страна, отзад, и аз се спънах в нея и се премазах, общо взето. Коляното, ръката ми беше цялата, кожата ми беше се обелила цялата и общо взето така се случи, но изтиках до финала, успях да си взема медалчето. Като за първо бягане беше добре. Иначе беше супер. Добре се чувствахме до последните 300 метра, където вече падна. И там трябваше малко медицинска помощ да и прегледат ръката, която беше
Една кожичка стърчеше оттам. Те я отрязаха. Направих няколко снимки, после ще ви сложим да видите. Но общо взето беше много добре. Трасето беше различно от това, Трасето което беше- тествахме преди Това, каланчето. което правихме ние, имаше някои места, които бяха същите, но иначе цялото трасе беше променено поради големите локви, които се бяха образували накрая. Но пак беше хубаво трасе, нямаше ги тия хубави гледки, които видяхте на предното видео. Но пак беше добре. Пак беше Повече супер. беше в гората, което си беше добре, беше сянка, имаше доста кал там. Защото мисля, че и 21 км минаха оттам и 42. И докато дойде време ние да минем и вече беше отъпкано, мокро, кално. Ама беше забавно. Не беше топло, беше много готино иначе цялото нещо. Имаше Да. супер много хора и атмосферата беше много на ниво. Да, и Аз много се изкефих. изкарахме си много добре. Видяхме се с приятели, което беше супер. И това И е сега ни общо предстои взето. ново предизвикателство. Сега ни предстои ново предизвикателство. Ново за мен, ново и за този тук. И за мен. Скоро ще видите какво ще е то. Ще пуснем Няма да ви казваме. следващото видео. За сега ще пазим в тайна. Да ви държим в напрежение, какво ви ще е то. Но, за сега да ви кажем чао. И до следващия И път. ако сте харесали това видео, дайте ни по едно такова. Тики-тики-тики. И До скоро! до скоро. Чао. Чао!